Seite nochmals drauf. Ja, seine Rutsche, seine Erwung. Zuerst die Daumen oben und nachher. Jetzt noch einen Doppel, oder? Ulrich, komm. Das da und die. Bis zur Bogen. Komm her noch wieder. Du, Lata, kehr aber gerne. Komm her noch. Ready? Komm her noch. Go. Komm her noch. Може би е малко непозната за нея позиция, но Ханс-Дотър знае, че при отсъствието на Микаела Шифрин тя е най-добрата слаломистка в световната купа и трябва да се възползва, за да спечели още някоя друга победа. Запазва аванса си от първата междинна контрола. Ще бъде много близо до времето на Холденер. Швейцарката допусна тук някои дребни неточности. Ако Ханс-Дотър ги избегне, ще спечели нещо състезание. И ми се струва, че се случва точно така. Ханс-Дотър с изключително добро преминаване през тези важни врати. Това трябва да бъде победа за Ханс-Дотър. Точно така. 700-ни аванс, но достатъчни за Фрида Ханс-Дотър за нейната първа победа през тази зима и общо трета в кариерата. Последен старт за 2015 година и Фрида Ханс-Дотър ще празнува сякаш най-шумно от всички по време на новогодишните празници. Холденер и тя изглежда щастлива. Втора, но това е подиум за нея от доста отдавна. Тя не се беше качвала на подиума. И Петра Влокова, поредно потвърждение за нейния талант с трето място в днешното състезание. Но стана дума и по-рано днес. Въпрос на време е при отсъствието на Шифрин Фрида Ханс-Дотър да спечели своята първа победа за сезона. Направи го тук в Линц и може би я очакват още доста победи. Горките австрийци отново. Горките австрийци отново са с четвърто място благодарение на Кармен Таун.